Che bella cosa è una giornata sola, l'aria serena dopo la tempesta. Dell'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa è una giornata sole. Ma no, il sole più bello in me. Oh sole mio, san fronte a te. Oh sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. В предаването днес. За първи път в България специализирана кинологска изложба на територията на зоологическа градина. 47 клубни кучета от породата Кане Корсо Италиано в надпревара за престижното отличие. Най-добър представител на породата и клубен шампион. Масимо Инзоли, топ експерт от международна величина и един от създателите на стандарта за породата пред камерата на Време за губене. Звездата от сериала Под прикритие, Горбачов или иначе казано Чемпион Ахилес Готъв Трой. Специален гост на предаването.